Аз видях рая. Глава 1. Исус, златни улици и животни. Първо, вие трябва да разберете как съм бил отгледан, за да не си помислите, че съм дошъл от друга планета. Израснах в семейство на 50-ни християни в град Тулса, Оклахома. Баба ми, която живееше с нас, ме държеше на молитва през повечето време. Тя настояваше да се моля, да се моля, да се моля. Навиваше кухненския часовник и казваше 15 минути. Ако аз не се молех 15 минути, тя ме подхващаше с пръчката. Казваше ми също: ако имаш намерение да правиш нещо за Бога, ще трябва да се молиш. Така тя ме научи да се моля. Баба ме научи и да чета Библията. Ако аз не четях по 4 глави от нея на ден, така че да я прочета за 1 година, баба ми отново би взела пръчката. През лятото на 1973 година, когато бях 8 годишен, влязох в моята стая, за да прочета 4 глави от книгата на Йоан. След като свърших, веднага щом главата ми докосна възглавницата, моят дух напусна тялото ми. Понесох се със скорост по-голяма от светлината. Виждате ли, когато се движите по-бързо от скоростта на светлината, влизате в пределите на Святия Дух. Вие трябва да се движите по-бързо от скоростта на светлината. Помислих си, това е грабването. То стана. Огледах се надясно, наляво, но не видях никого. Тогава си казах: това не може да е грабването. Поне баба трябваше да бъде тук, ако то е станало. Не знаех къде отивам. Носех се някъде в пространството с изключително голяма скорост. Минах край много неща в първото небе, което е околоземната атмосфера. Тогава се озовах пред най-голямата врата, която някога съм виждал в живота си. Тя беше много широка и висока. Представляваше един масивен бисер. Нямаше никакъв недостатък, даже дръскотина по нея. Ръбовете й бяха изрязани изкусно, а останалата част беше лъскава. Блестеше с белотата на праведност. Разтърсих се, за да разбера дали това не бе сън. Реших, че всичко е реално, когато ушите ми доловиха думите: това е една от вратите. Аз видях Исус. Обърнах се и видях, там стоеше Исус Христос във всичката си слава. Едно е да видиш Исус, а друго е изцяло да видиш Исус във всичката му слава и чест. Много хора са ме питали как изглежда Исус. Той е висок, около 175-180 см и има пясъчно-кафява коса, която е нито дълга, нито много къса. Той е съвършен мъж. Както си представяте съвършения мъж, така изглежда Исус. Съвършен е във всичко. В начина, по който гледа, говори, във всичко. Така си го спомням. Аз паднах на колене. Сълзи започнаха да се стичат по лицето ми. Не можех да ги спра. Божията слава винаги ще те накара да плачеш в присъствието му. Всеки път, когато Исус говори, като че ли стрели от вяра, изпратени с любов, те удрят и експлодират вътре в теб. Това предизвиква сълзите. Исус каза: сега, спри сълзите. Време е да минем през небето. Искам да те разведа из рая, защото много те обичам. Запомнете, Бог не се влияе от личности. Той ви обича толкова много, колкото мен. В неговите очи няма разлика между вас и мен. Сълзите отново започнаха да се стичат по лицето ми. Исус каза: няма нужда от сълзи, а от лице, сияещо от радост, което да ме зарадва. Тогава той се засмя, аз също. Исус дойде до мен и ме вдигна. Той изтри сълзите ми.
Аз огледах внимателно нещата, които ме заобикаляха. Красотата на това място ме удиви. Няма такива думи, с които да се опише. Тогава Исус ме въведе през вратата. Той не каза на никого да я отвори. Нито натисна бутон. Вратата просто се вдигна нагоре и ние влязохме. Златните улици. Първото нещо, което видях в рая, бяха златните улици с златни бордюри. Покрай тях имаше цветя във всичките цветове на дъгата. Помислих си, ако това е раят, тогава това са и златните улици, на които стоя. Погледнах надолу и се завтекох към тревата. Исус се обърна да ми каже нещо, но аз бях изчезнал. Бях в тревата, с очи и уста, отворени широко от удивление. Исус ме попита: какво правиш там? Отговорих с 2 думи: златни улици. На места улиците изглеждаха като нашето злато на земята, а другаде бяха прозрачни като кристал. Аз можех да наблюдавам през тях надолу. Исус се разсмя. Той се смееше толкова силно, че си помислих: той никога няма да спре. Той каза: ела тук. Аз отвърнах: не, тези улици са от злато. Аз не мога да вървя по тях. Единственият път, когато съм виждал злато, беше под формата на пръстен на ръката на един човек. Не мога да вървя по тези улици. Но Исус махна с ръка: хайде! Той се смееше още по-енергично, идвайки към мен, за да ме върне на улицата. Той каза: тези улици са направени за моите братя и сестри. Ти си мой брат, така че наслаждавай им се. Вървейки, осъзнах, че атмосферата на небето бе чудесна, защото бе заредена с плодовете на духа, особено с любов, радост и мир. И вятърът на небето бе пълен с помазанието на Бога. Понякога, когато хората се молят за теб, като че ли повей на свята топлина минава през теб, или получаваш разтърсване, или сгорещяване. Именно така се усеща всеки път, когато вятърът на небето те повее. Много често ние говорим за облака на славата, който се спуска в службите. Облаците на небето са облаци на славата. Всичко там има цел. Аз не разбирам целта на тези облаци, но съм убеден, че те имат такава. Ние минахме през градове, покрай сгради, малки офиси. Сградите бяха за работата, която се вършеше на небето. Видях хора, които идваха и се отиваха заети с работата си. Те бяха усмихнати до уши. Някои пееха химни, които разпознах от земята, а някои пееха небесни песни, които имаха небесно значение. Носеха малки пакети или книги за лично ползване. Видях една жена да влиза в магазин. Не зная дали има размяна на пари за вещите на небето, но зная, че има служби на небето. Тази жена носеше нейния малък пакет и излезе навън с книга. Книги и музика на небето. Има книги на небето, които ги има и тук на земята, защото хората са платили цената да ги напишат. Има и песни на небето, които пеем тук на земята. Има също така книги и песни, които още не са дошли на земята, защото никой не е платил още цената за тях. Ще трябва да платим цена, за да влезем в областта на духа. Има цена, която трябва да бъде платена. Има изисквания, които трябва да се изпълнят. И аз вярвам, че причината малцина да са видели небето е защото хората не са платили духовната цена да отидат там. Те не биха могли да понесат такова видение или биха изопачили разказа си след това. Ако хората изпълняват духовните изисквания, аз съм сигурен, Бог ще ги вземе на небето, ще им позволи да разгледат и ще ги върне.
Пригответе се да чуете повечето хора като мен да ви разказват какво са видели на небето, защото все повече хора плащат цената и ще го видят. В Новия Завет се казва, че има едно семейство на небето и на земята. Ефесяни 3 глава стих 15. Не може да се каже, че има едно семейство на небето, а друго семейство тук долу. Има едно семейство на небето и земята. Ако ние преминем в областта на духа, ако ходим в областта на духа, ще можем да чуем песните, които пее това семейство и да се присъединим към тях. Можем да ги чуем да четат книги, които след това да напишем на хората тук на земята. Чел съм много книги тук на земята, които са също и на небето. И така, аз видях тази жена да носи онази книга, но не мога да ви кажа заглавието й, защото не ми е позволено. Виждате ли, има някои неща, за които Исус Христос ми каза, че не мога да ги разкажа все още. Минаха 8 години, без да спомена изобщо за видяното на небето. Не казах на никого. Беше ми трудно дори и да помисля за това. Страхувах се да кажа на някого, че Исус ме бе взел на небето, тъй като не знаех защо Той го направи. Сега разбрах причината. Вярвам, че заради молитвите на баба ми Той ме взе. Тя стоеше на колене и се молеше. Боже, вземи Робъртс, вземи го, Боже. Вземи го, Боже. Вземи го, вземи го, вземи го. И Бог ме взе. Бог ме взе и ме заведе на небето. И ние се разхождахме из града. Виждате ли, Исус Христос е личност, с която може да се разговаря. Той е приятел. Не е някакъв Бог ей там, надалеч в пустото синьо. Ако осъзнаем, че Той живее също и тук долу, Троицата живее тук, ние ще можем да ходим и разговаряме с Него и да го слушаме от тук на земята, не от някъде нагоре в небето. И щом веднъж проумеете това, вие ще живеете правилно, ще говорите правилно и вие ще бъдете правилни, защото няма да искате да направите нещо, което би наскърбило Троицата или би наранило нейните чувства. Виждате ли, Троицата има чувства, но не се ръководи от тях. Разбирате ли това? Не се ръководи от тях. Като вървяхме през този малък град, аз видях улични означения. Не си спомням името на улицата, но ние свихме надясно по една пътека. Небесно жилище. Аз можах да видя една огромна къща над дърветата. Това бе жилище. Исус ми говореше през цялото време, докато вървяхме към Него. Той се приближи до вратата и почука. Хората на небето са учтиви, не са груби. Те не влизат през вашите стени. Исус почака около 3 минути и тогава почука отново, преди някой да отвори. Сигурно ще си помислите, че ако Исус Христос, царят на славата, дойде до вратата и ви почука, ще му отворите веднага. Но те не го направиха. Един малък джентълмен отвори вратата, подаде главата си и каза: „Как си, Исусе? Как си, Робъртс?“ Те говорят по същият начин, както и ние. Научих, че ние запазваме собствените си имена и получаваме по едно ново име на небето. Аз погледнах този човек и в почуда казах: аз съм окей. Той ни покани: „Влезте. Вие трябва да запомните, че когато отидете на небето, няма да сте на естествената си възраст, а на духовната възраст, на скрития в сърцето ви човек, истинският ти.“ Понеже бях там само на посещение, аз се движих напред-назад между духовната и естествената си възраст, която беше 8 години. Обаче аз бях много по-възрастен в областта на духа, защото бях учен на духовни неща от молитвите на баба ми и майка ми. Така че през повечето време на небето не бях 8 годишен, а на около 33 години. Аз просто го знаех, а и по този начин изглеждаше тялото ми.
Тялото на всеки човек изглежда както той е бил на 30 години. Няма съмнение в това, защото Библията казва, че ще бъдем като него в 1 Йоан 3 глава 2 стих. А Исус беше в 30-те, когато напусна земята. Така и ние ще бъдем на нашите 30. Не видях деца, но вярвам, че те са в друга част на небето. Исус и аз влязохме в жилището и седнахме. Обаче диваните на небето са съвършено различни от нашите. Понякога мебелите на земята стават твърде неудобни, но на небето удобството те намира. То те достига и прегръща. Аз седнах на кресло от черно кадифе. То бе жив уют. Просто те достига и прегръща. Беше ми толкова удобно, че изобщо не се помръднах. Докато седяхме там, хората задаваха въпроси, както в нормален разговор. Говорихме за това, как небето и земята вървят заедно, защото всичко се случва първо в областта на духа, преди да се случи в областта на естественото. Вие, войни на молитвата, разбирате какво искам да кажа. Вие трябва да родите нещо първо в духовния свят и да продължите да вярвате за него, докато се случи и в естествения. След като свършихме разговора, станахме и тръгнахме из жилището. То беше като нашите на земята, само че в пълно съвършенство. То беше огромно. На прозорците имаше завеси. Отвътре жилището бе обзаведено с мебели, картини, наподобаващи съвременното ни изкуство, семейни снимки и растения. В допълнение беше пълно с разкошни неща и с някои, които не можех да разпозная. На небето всеки си има своя собствено жилище. В това жилище имаше различни стаи, като например столова, всекидневна, кухня и кабинет. Имаше горен етаж и аз съм убеден, че там бяха спалните, но не ходих там. Не знам какво е да легнеш и да спиш там. Сервираха ни голям плод. Той изглеждаше като ябълка и беше много вкусен. Когато казахме довиждане на хората от къщата, те ни прегърнаха и целунаха. И ние излязохме през задната врата. Не знам защо. В рая има животни. Преминахме няколко възвишения и аз забелязах много неща в рая. Много хора искат да знаят дали има животни на небето. Да, има всякакъв вид, от А до Я. Защо пък да ги няма? Земята е подобие на небето. Така че, щом ги има на земята, има ги и на небето. Видях куче, козленце и лъв с огромна сила. Имаше и пеещи птици по дърветата. Големи и малки. Всички пееха една песен. След като преставаха да пеят, имах чувството, че са разговаряли помежду си. Имаше и други видове животни на небето, но аз ги видях от разстояние и не можах да ги разпозная. Животните нито бягаха от хората, нито се опитваха да ги нападат. Те бяха кротки и мирни. Виждате ли, в рая няма страх. Божието присъствие е толкова мощно, че страх, объркване, съмнение, болест, безпокойство не могат да съществуват. Вие загубвате тези неща още по пътя към рая. Както вървяхме, аз също видях дървета, небесни дървета, а листата им трептяха, танцувайки и хваляйки Бога. Те бяха диви. Бихте си помислили, че преминава силен вятър. Тревата, по която ходих, беше зелена, но това бе нещо по-различно. Самата същност на зеления цвят. Тя беше много мека. След като минах по нея, тя се изправеше отново, заличавайки незабавно стъпките ми. Тук никога не е нужно да се коси тревата. Тя е винаги с една и съща височина. Ако падне лист от дърво, той изчезва. Няма изсъхнали плодове, пожълтели листа или счупени клончета. Всичко е съвършено на небето. Няма нито едно неправилно нещо. Няма нито един проблем и вие не можете да създадете такъв там.
Няма съмнение и неверие на небето, защото източникът на живота е там. Всички средства за съществуване са там. Добротата на Бога пребъдва напълно в рая. Когато погледнете електрическата крушка, най-ярката светлина е около нея самата. Същото е и с Бога. Най-великата сила, най-великият живот, най-великата радост са около Него. И един ден, когато ние окончателно се завърнем вкъщи, на небето, Бог ще действа и ходи сред небесните хора. Глава 2. Хваление и сълзи. Исус и аз станахме приятели, когато Той ме взе на пътешествието ми из рая. Беше ни много приятно един с друг. Аз не бях ни най-малко притеснен за това как бях облечен, какво казвах или какво правех. Бях облечен просто като всеки друг. Всичките светии бяха облечени в бели одежди на праведност. Някои носеха скъпоценности. Научих, че се носят различни видове колани – червени, жълти и така нататък, за украсяване и придаване на по-добра външност. Не разбирам хората, които си мислят, че няма да правят нищо в рая, а само ще се носят на облаци. Когато отидете на небето, вие ще имате работа да вършите, но тя ще бъде най-приятната, която някога сте имали. Няма да се носите наоколо и да не правите нищо. Това е мързел, а на небето няма мързел, изобщо никакъв. Възмущавам се, когато хората казват: аз видях моя малък ангел, и събират малки картинки с нарисувани ангелчета, които са високи 1 метър и са полуголи. Не, те не са видели ангел, а нещо друго. Ангелите са високи около 210 до 240 см. Те са изцяло облечени съобразно с нивото на работата им. Някои имат крила, а други не. Когато отивахме към следващото място, Исус ме запозна с някои хора от миналото. Говорихме за неща, които са се случили през вековете, и за неща, които ще станат в бъдещето. Хвалебствена служба. Скоро можах да видя огромна сграда, наподобяваща някои конгресни центрове на земята. Хиляди и хиляди светии влизаха вътре. Сградата бе обгърната от огнен хвалебствен кръг. Исус и аз бяхме посрещнати от 2 ангела, които ни придружиха до втората редица долу, където 2 места бяха запазени за нас. Хората ни поздравяваха, докато отивахме към местата си. Здрависваха се с нас и ни целуваха. Нямаше нито едно тъжно лице в цялата сграда. Вие бихте си помислили, че се намирате на семейно тържество, където близките не са се виждали от 100 години. Те се прегръщаха, целуваха един друг и казваха: как си? Слава на Бога! Тези хора бяха завладяни от дух на любов. Те бяха навсякъде около нас. Те обичаха всичко и всеки. Те не се безпокояха как изглеждате, откъде идвате. Те просто ви обичат. Всичко, което правеха, бе от мотив на любов. Щом стигнахме до втория ред и седнахме, настъпи свята тишина в цялата зала. Отдясно на сцената излязоха 500-600 певци. Не бяха ангели, тъй като ангелите са облечени различно. Би се чуло дори игла да падне. Певците бяха облечени като някои наши съвсем обикновени хористи на земята. Имаха дрехи за хористи, косите им бяха добре сресани и всичко беше в пълно съвършенство. Те излязоха на сцената, усмихвайки се. Тогава неочаквано започнаха да хвалят Бога, загубвайки всякакво сходство с обикновен хор. Техните ръце се вдигнаха нагоре. Гласовете им
се извисиха в хваление, а краката им затанцуваха. Беше 100 пъти по-добре, отколкото нашите хвалебствени служби на земята. Те започнаха буйно да хвалят Бога. Те бяха навсякъде по сцената. Тогава присъстващите в залата се присъединиха. Те не се срамуваха да хвалят Бога. Вдигнаха ръцете си, хваляха Бога и скачаха. Всичко в тях хваляше Бога. Струва ми се, че това непрекъснато хваление продължи 2 часа. Нямаше никакъв ръководител, разбира се. Хвалението е състояние. Ако то не се прави като задължение, тогава то е реално осезаемо. Може да се види. Аз видях хвалението да се извисява от устите на хората, като огнена ярко-жълта пара, която се съсредоточаваше във върха на сградата. Когато свършихме, хвалението изфръкна от върха и отиде към тронната зала. Аз не бях ням, също се присъединих към хвалението. Когато погледнах Исус, той стоеше усмихнат до уши, радвайки се на всичко това. Всичко бе направено точно и в ред, всичко. И там никога нямаше едно мъртво кръстчедо. Хвалението за миг не замря. То нарастваше през цялото време по сила и импулс. Проблемът с нашите събирания по земята е там, че допускаме хвалението да замре твърде скоро. Ние не продължаваме. Ние все още не сме научили жертвата на хваление и поклонение. Вие трябва да преминете линията, откъдето тя става радост, и когато я правите, ще видите знамения и чудеса. Поклонението е където стават чудесата. Понякога, тъй като Бог е необхватен, те се случват по време на хвалението. Но в поклонението ще се случват през цялото време. Чудесата, които аз съм виждал в моето служение, винаги са ставали през време на поклонението, когато всеки един е отдавал себе си изцяло на Бога. Не трябва да задържаме нищо. Вие трябва да отдавате всичко на Бога, така че да можете да получите всяко нещо, което Той ви дава. Не 50%, а 100%. Това е една от причините за много разводи. Всеки мисли, че бракът е 50 на 50. Тоест, единият дава 50 и другият 50. Това е неправилно. Трябва да бъде 100 на 100. И тогава вие ще имате пълен успех във всяка област. Онези светии на небето даваха техните 100% във всичко. Те се радваха на събранието и едва можеха да чакат да се върнат за следващата служба. Казваха ми това след събранието. Хвалението към Бога ще бъде само част от това, което ще правим на небето. Неочаквано всички съвсем утихнаха. Хората се събра на платформата. Певците пооправиха дрехите си и излязоха. Исус ме попита: хареса ли ти службата? Аз отвърнах: изключително много, но защо я спря? Той ми каза: защото има други неща да правим. Сега отиваме до реката на живота. Исус плачеше заради неверието. И така, ние напуснахме сградата и както вървяхме, Исус започна да плаче. Исус Христос, Синът на Бога, започна да плаче. Той се обърна към мен и видях сълзи на ходатайство се стичаха по лицето му. Някои неща са твърде свещени да ги повторя. Аз не мога все още да ги кажа, но ето едно нещо, което той ми каза и мога да споделя с вас. Робъртс, каза той, аз обичам моите хора толкова много, че бих се върнал отново на земята. Бих проповядвал отново 3 години. Бих умрял и отишъл в ада, само за един човек, ако не бях платил цената за тях.
Като знам, че те искат да дойдат, аз би го направил за тях, дори да са най-големите грешници. Той продължи. Аз обичам много моите хора. Защо хората не ме приемат такъв, какъвто съм в Словото си? Не знаят ли, че имам всичката власт на небето и земята, за да изпълня това, което съм казал? Толкова лесно. Направил съм го толкова просто. Ако хората просто ме възприемат такъв, какъвто съм в Словото си, аз ще го направя. Тогава той заплака силно и каза: не разбирам защо хората казват, че вярват в това, че ще направя нещо за тях, но когато то не се случи в тяхното време, започват да се съмняват в Словото ми. Ако те просто вярват и говорят с увереност, че аз ще го направя, аз ще го сторя в нужното време. Исус плака заради нашето неверие. Той бе наскърбен заради нашето неверие. Аз също плаках заради моето неверие. Бях само 8 годишен, но знаех какво беше неверие и как то наранява Исус. Аз обещах на Исус никога да не се съмнявам в Неговите думи и да позволя на Бог да бъде Бог. Сега, когато съм на път да си помисля или кажа нещо със съмнение, си спомням сълзите на ходатайство, които се стичаха по лицето на Исус. Реката на живота. След хвалебствената служба, Исус и аз посетихме едно разклонение на реката на живота. То бе дълбоко до колене и бистро като сълза. Събухме се и навлязохме вътре. И знаете ли какво бе първото нещо, което Исус ми направи? Той ме напръска. Аз му отвърнах със същото. Започнахме воден бой. Ние се пръскахме един друг и се смеехме. Ходехме по вътрешната страна на водата. Ако можете да разберете това. Неговото отношение към мен говори много за царя на славата, Божия син, който отдели време за малкия 8-годишен Робъртс да го пръска с вода в реката на живота. Когато се завърна в рая, аз ще сложа историческа плоча на това място. На нея ще пише: на това място Исус Христос стана не само мой Господ и Спасител, но и мой приятел. Да, Той стана мой приятел. Сега ние ходим и говорим заедно. Когато чуя някоя добра шега, мога да изтичам при Исус и да чуя как Той и се смее. А когато Той има такава, казвам я веднага. Знаете ли, Бог има някои шеги, които може да ви каже, ако сте достатъчно чувствителни да чуете Неговия глас. И те са много забавни, никога не са скучни. Реката на живота е съвършено различна от каквото и да било на земята. Когато влезете в нея, тя ще ви пречиства. Тя ви очиства от всички лоши неща, ако има такива останали от вашия земен живот, и ви дава живот от нейния източник, който е тронната зала на Бога. Реката на живота е като планински поток и не й се вижда края. Тя е кристално чиста по цялото си протежение. След като играхме, излязохме от водата и сякаш голям сешоар задуха към нас и изсуши дрехите ни моментално. Обухме се и тръгнахме. Облакът от свидетели. След това минахме край най-забавното нещо, което някога съм виждал в живота си. Вървяхме край градската стена и забелязах нещо, като трибуни на стадион покрай нея. Те гледаха навън към земята. Много хора имаше там. Носеха всякакъв вид малки шапки, приличащи на бейсболни, а в ръцете си държаха знаменца. Всички викаха. Евреи, 12 глава, 1 стих говори за облакът от свидетели. Аз видях този облак. Те се интересуваха от духовната ни дейност. Например,
Когато аз проповядвам, те ме насърчават, викайки: направи това, направи онова, давай. Когато идва време за почивка, всеки от тях коленичи и започва да се моли. Почивката е време за молитва. След това те стават и започват отново да насърчават. Ние сме в една голяма игра и имаме привърженици, които да ни окуражават с викове. Те ни подкрепят 100%, казвайки: давай, хвани ги, точно така, давай. Ако проумеем Библията, че земята и небето са едно семейство, ще можем да чуем какво казва този облак от свидетели и ще успяваме във всяка област на живота ни. Ние просто трябва да влезем в областта на духа. След това видя
протяга и хваща това, което Бог е казал, че е ваше. Но тогава го изгубвате, защото произнасяте една неправилна дума. Помислите си една неправилна мисъл. Извършвате нещо, знаейки, че е погрешно, или спирате да се молите. И тогава ангелът се обръща и връща благословението на небето. Исус ме ръкополага в служение. Известно време ние вървяхме и мълчахме. Изведнъж Исус се обърна и с едната си ръка хвана моите две. Той си сложи другата ръка върху главата ми и каза: „Робъртс, аз те призовавам за велика работа. Аз те ръкополагам за велика работа. Ти ще трябва да тичаш
ще служите. Ще трябва да посветите всичко, което имате на Бог. Всичко от А до
каза: Робъртс, аз искам да изучаваш живота на моите генерали от великата ми армия през вековете. Познавай ги като на длан.
че тези колесници ги доставят тук долу, а ангелите войни ги направляват къде да отидат. През целия този ден чувах грохота им по коридорите на университета. Когато карах към къщи, чувах шума им по покрива на колата си. Последното и заключително движение. Виждате ли, това е специално време. Това е последното и заключително движение на Святия Дух. Това последно движение ще бъде буря на Святия Дух. Облаците на Божията слава ще слизат. Божиите светкавици, както Джон Лейк ги наричаше, ще започнат да падат. Ранният и късният дъжд ще валят по едно и също време и ветровете и гръмотевиците на Бога ще бъдат чути. Това е буря в духа и тя ще стане. Просто чакайте и вижте. Тези, които се съмняват, ще бъдат отминати. Бог ще използва тези, които желаят, и тези, които ще се подчинят на Неговата сила, защото Бог не може повече да чака хората да се приготвят. Той ще употреби този, който е готов, независимо дали е на 96 или на 2 години. Бъдете покорни, така че Божията сила да може да протича през вас. Бъдете готови, защото ако не сте, ще бъдете подминати.